Така, първо здравейте, юху! Тъй, донесха ми вчера един красавец. Ще бъда максимално обективен. Едно полско извращение, наречено Юнитра. Нищо лично. Наречено Финезия 3. Модел М551 Стерео. Велик култов касетен дек за България. Тия нещица доста банкети са изкарали, помежду другото, да бъда реалист. Но за какво се включвам? Сега ще ви покажа. Помежду другото, аз да си кажа предварително, половината работа аз се свърших, но забравих да си включа камерата. И да ви покажа някои... Но и ще се постарая да обясня някои нещица, които са задължителни за този модел. И нека още по-подробно да се запознаем с нашият прибор, който днес ще ремонтираме. Така, внимание, преди сваляне на капака извади шнура от мрежата. Айде бе, що ще ме удари тока ли? Сдружение? ДСО. Кой беше ДСО? Движение селскостопанско управление ли беше? Леспром. Зена Толбухин! Тотка на една плюмка място е Толбухин. Толбухин, за моят колега, който не знае, е днешен Добрич. Така, М551 С Финезия. Така, 1980. Правилно ли чета? Чакай малко, трепери ми ръката. Верно и правилно чета. 86-та. 86-та на 25. Охо! Тя на 39 лазърника, Не, на 38. Аз съм на 38. Добре, цена на дребно 380 ля. С писма трябва да си я купиш. Патент 83-та. Добре. Да кажем за какво се включваме. Ще съм ви занимавал с глупости. Както казах, аз половината работа съм свършил. Половината, само че чаче не мога да оставя този капак. Сменил съм всички електролити по стъпала. Чакай да видим. Така. Ще фокусираш ли днеска? Не ще я фокусира. Да, вижда се. Добре. По стъпала, по захранване. Обаче за какво се включва? Така. Човека се е постарал, който ми я донесе, да си купи нови зъбчатки. Както знаете, повечето от техниците и някои от малото поколение, и да не знаете, аз ще си кажа, има две зъбни колелета или две зъбни фрикции, които имат навик, понеже технологията тогава беше така, да се трошат, защото самия материал старее. Човек си е купил нови фрикции, монтирал си ги, обаче Финезията влаче. Въртеше мотора бавно, т.е. не е била на оборот. Изглежда е била ровена. И съответно убийте не му я накараме да превърта назад. Тук отдолу има, само се пром да покажа, има така наречения тонвал. Тонвала задължително се чисти. Тази зъбна фрикция, която в случая предава въртящ момент на подаващия винт, и тя трябва да се чисти, за да може да почне да превърта назад. Подаваш, ти не обираш дори подаващия винт трябваше да се почисти, да се смаже, смазва се задължително с една капчица масълце. Почнал съм го, поне да докажа нещата, да разкажа нещата до край, но другото, което най-много ме тревожи, това е предусилвателя. Тия BC 149, те си шумливи по природа, тя Финезията си шуми по природа и са кара. Те с красивите електролити, половината дет ги смени, бяха мръднали и отшли в небесата. Ще се видим, като започна да го донастройвам. От друга страна също съм подменил електролити и там ще ви покажа.
И той ще го изхвърлям, да видим какво ще се получи накрая. Айде ще видим какво почна да го настройвам. И така, да видим след 2 дни, 2 дни упорита работа, мили приятелчета. Първо да кажа здравейте отново. Да видим какво успях да сътворя с великият касетен дек Unitra Finesia 3 модел M551S до болка, познат на всички меломани. Какво направихме, както видяхте, подменихме електролити. Мислех да сменям магнитна глава, но се отказах, защото великото БРГ още е здраво. Полиран, почистен, сменени електролити, смазана механика, извършена цялостна профилактика. Така, и съответно трябва да направим тест, да видим как сме се справили. Ще му пусна нещо, което е от неговата епоха. Made in GDR. Мой набор. Да видим как съм успял да се справя. Отваряме капачка. Вкарваме касетка. Затваряме капачка. Натискаме копче. Натискаме старт. И усилваме. Само да кажа, не могат да ме съкарат за авторски права. Да се извиня и на аудиторията, че пускам такъв вид музика, ама някои платформи ми съкарат. Давай сещикса! Ще се скъсам! То колонките ми не са нещо, кой знае какво. И те горе-долу на мен са мой набор. Тук сме само набори събрани. Ами така, освен да му пожелая много километри лента, а на вас мога да пожелая здраве, щастие, любов, късмет и ще ви помоля да ме последвате в социалните мрежи и TikTok. Помогнете ми с един лайк! Искам лайк! Още веднъж хубав, спокоен и слънчев ден!